Чуди се как да ви въведа, защото не всички от вас, предполагам, сте професионалисти в SEO-то, как да ви въведа някакси така най-разбираемо, защото обикновено просто си почвам лекциите директно от техническата част и повечето хора директно умират. Така че ще разкажа една история първо, която истинска история, която се случи на мой приятел, която така доста поучителна за това, нали, как човек може да анализира различни области изцяло индустрии. И също така е доста забавно. Значи аз имам един приятел, той е абсолютен гений в абстрактното мислене, световен шампион по математика беше, златни медали, така нататък. След това ходи в Харвард, беше там първенец на випуска, нали, такива работи. И след това ходи в Кембридж, там също му хареса и реши да остане в Кембридж да пише докторантура. Обаче има мотивационно есе, нали, го накараха да пише, което беше малко абсурдно, нали, защото човек сега е световен шампион по математика, в Харвард, нали, първенец на випуска, обаче няма изключение, нали, железни правила, и го накараха да пише мотивационно есе. Е, той, понеже знае, че ще го приема, не му пукаше много-много и се прибра в България да се ходи по планините, ходи из Рила, из Пирин, и понеже Пирин му е любимата планина, нещо се вдъхнови и реши, че ще напише мотивационно есе за това как Пирин и структурата на математиката и различните области много си приличат. Почна така да ги анализира, нали, Пирен е така, има отгоре била, между тях има циркуси, нали, с езера, много красиво всичко. От един циркус може да се качиш в друг през проход, който в Пирен се казва Порта. И, нали, почна да ги свързва, да ги пише, да ги наглася и накрая се получи перфектно мотивационно есе за това как той, като е ходил из Пирен, си е мислил за математиката, гледайки надолу циркусите, които са така кръгли, обемни, точно прилича на областите в математиката и как, нали, отгоре може да видиш няколко, да видиш как се пресичат, нали, събират се, преплитат се и след това, нали, можеш да слезеш в циркуса, да ходиш след това през портата, да се качиш в другия циркус и така, нали, много хубаво го беше направил, логически, издържано, но се случи дребен лингвистичен проблем, а именно, че когато е искал да провери на как е на английски думата циркус, която той знае, че се произнася съркъс, проверил соцрешник издание 79-та година, което е имало грешка и вместо правилното цирко ССЕ, както е от френски, нали, защото в Англия няма циркуси, само във Франция и в Алпите, пише лу, че е съркъс, също като цирк, че по същия начин се пише. Също така, думата порта, която значи планински проход, се употребява не само в България, но и само в Пирин. На английски се казва Mountain Passage, Gate на английски значи врата. Порта, в смисъл порта, когато можеш да отвориш, нищо друго. В никой случай не е планински про. И в резултат на това неговото есе звучеше последния начин. Ходих аз от цирк в цирк, качвах се по портата на единия цирк и влизах в другия цирк, след което се качвах горе и гледах всички циркове. Те бяха по мен, аз ги сравнявах и анализирах. След това слизах в следващия цирк и се изкачвах и така отново ходих от цирк в цирк с вече нова информация и така глобален поглед върху цирковете. И, нали, след всичко това нещо му се наложи да ходи в MIT, защото в Кембридж не разбраха нищо и му писаха двойка на мотивационното есе. Но тази забавна история беше за мен много поучителна, защото, нали, разбрах как реално дори да си гений, всъщност е доста полезно да имаш глобално мислене. Колко повече успееш да се вдигнеш над някакви структури и да ги погледнеш отгоре, толкова по-добре е явно ума на световния шампион по математика работи по този начин. Нали, той обича всичко да разглежда на максимално глобално ниво. И това е свързано с днешната лекция, защото днес ще говоря за SEO, но аз последните няколко години не съм се занимавал изобщо с SEO. Реално, нали, тук съм на стари лави един вид, защото съм се занимавал с SEO от преди 12 години до преди 8-9 години. И след това моята компания се измести в друга посока и почна да продава домени на SEO индустрията. Така че ние в момента продаваме стотици домени на месец, основно на SEO индустрията. Нали, основно изцяло сме се фокусирали вече всичките умения в домените, знаем как да ги оценяме, как да ги мовим, как да ги продаваме. И в резултат на това не правим никакво SEO, но аз общувам с топ SEO-та в света практически всеки ден и ги снабдявам с ресурси, те от време ми дават фидбеци, част на техните комьюнитита,
И мога точно както Калоян, моя приятел, да огледам цирковете отгоре, да гледам какво се случва сред афилиейт SEO-та, какво се случва с някои от най-големите агенции. И става въпрос, нали, защото на Запад е пълно с такива огромни булшит агенции, нали, които в общи линии взимат огромни пари от огромни брандове, нали, и не вършат много работа, но имам предвид истински агенции, които за нормален бюджет постигат добри резултати. За афилиейтите е ясно, нали, там всичко е базирано на резултат, lead generation, с страшно много, нали, различни такива топ експерти в всичките области на SEO съм си говорил по ивенти и реално имам представа хората, които наистина успяват с малък и среден ресурс да постигнат удивителни резултати, нали, по какъв начин мислят, как работят и, нали, реално аз от тях се уча на SEO, съжаление нямам време вече да го практикувам, но пък се чувствам все едно разбирането ми за SEO, макар че ми липсва напоследък практика, е най-добро последните години и вече нали, достатъчно съм се издигнал над тия области, за да мога да по-философски да говоря за SEO-то и да сравнявам отгоре. Това, което реално уча от тия хора, най-вече от афилиейтите, които са най-активните в SEO-то, е, че те се опитват с много малко да постигнат много. Един мой приятел, поляк, който сам с един копирайтър е постигнал такива резултати в SEO-то, каквито почти никой не съм виждал да постига. Това е човек, който е бил първи в Google.com по думата Payday Loans за няколко часа. Това е дума, в която ако един месец си първи по нея, изкарваш може би половин 1 милион от affiliate долара. Нали, той за няколко часа е бил първи, нали, с BlackCat. Не грея, BlackCat. Тоест, нали, линкове от огромни количества BlackCat линкове и така нататък, които са докато Google се усети. Също така това е човек, който примерно беше се класирал първи по някаква, не помня, кредити или бързи кредити, може би аналога на бързи кредити в една балканска държава, не хърватска, не е България. И като той това нещо го беше постигнал само с два редиректа с правилна стратегия. Тоест може би половин час време отделил и вече е първи по една от най-конкурентните думи в държава с няколко милиона население. И с която, нали, разбира се, че може да се изкарва от афилиейт добре. Значи това са хора, които тяхното лично време е ограничено и тяхната цел е с изключително малка инвестиция на време и някаква нормална инвестиция на пари да постигнат невероятен резултат в SEO-то. И наистина аз много от тях ги виждам как успяват. Примерно познавам датчанин, който е изкарвал над $1000 на ден от оптимизация на някакви думи, свързани с игри от сорта на къде да намеря яйцето в еди коя си игра, която е някакъв квест и при което там играят някакви лапета. Той оптимизира по къде да намеря яйцето и след което те влизат и той ги кара да купуват някакви безкрайни анкети преди им каже къде да намерят яйцето и примерно там по долар на анкета, над $1000 на ден от анкети, нали, и такива, нали, такива хора, които са изключително креативни, изключително ефективни и аз от тях се вдъхновявам последните години. Та, реално, от цялото това общуване, какво съм научил? Значи, много е трудно човек, който преди не се е занимавал с SEO, изведнъж да стане добър SEO, като проблемите са изцяло психологически. SEO-то изобщо не е сложно. Всъщност, то е... Аз съм играл като малък шах. Значи в шахът трябва около 10 години да станеш добър, ако тренираш всеки ден по няколко часа. В SEO-то, ако не бяха психологическите бариери, шахът да са достатъчни само няколко месеца по няколко часа на ден занимавка, за да стане човек относително добър SEO. Научи основите и да почне да ги прилага. Това обаче не се случва и някои хора след години все още, нали, не са достатъчно добри. Проблемите са изцяло в психологията и по-добре се справят подчертано младите хора и сравнени с други области, от софт, примерно на програмиране и други технически неща, мъжете се справят по-добре от жените. Всъщност SEO-то е доста непривлекателно за жените, тъй като няма никакви опорни точки и всичко е много хаотично, т.е. нали, SEO-то е аналога на това къща, да седи разхвърля, например.
И не само къща, живота си, мисъл. Аналогът на това живота ти да е разхвърлен, нали? Повече жени не са окей с такова нещо. Така че SEO-то е много трудно. То е още по-трудно, ако носиш някакъв багаж от индустрията, както аз му казвам, което е ако си дизайнер, най-лошото. За мен смисъл не, че не е лошо да си дизайнер, но е лошо ако си дизайнер да се опита да учиш SEO. Значи, тотално имаш грешния майндсет. Другото, което е много лошо, е ако си класически маркетолог. Тоест, нали, ако си човек, който е управлявал бюджети за рекламни кампании, нали, изчислява ROI и такива неща, колкото по-класически, толкова по-зле. За SEO трябва growth hacking mindset. Това е, нали, майндсета, на когато нямаш никакъв бюджет, как с много креативност, много ефективност да постигнеш много, и което е точно обратното мислене на класическия маркетолог. Тоест, класическия маркетолог има бюджет и се опитва да го изкачи адекватно, а growth hacker-а няма бюджет и съответно това, което няма, той се опитва да го изхарчи по някакъв неадекватен начин, за да пробие. Това е като човека, който си е търсил работа в, и е имал 6 огромни нью-йоркски компании, в които дори не може да стигне до интервю, и е пуснал AdWords по имената на шефовете на 6-те компании с текст «Аз искам да работя за вас, свържете се с мен». И понеже хората се търсят сами в Google, едва ли някой друг ги търси, хората не е ясно колко виждат рекламата, но три от шефовете се свързват с него, той води три интервюта и на две от местата получава предложение за работа, така че даже има възможности да избира. Изхарчен бюджет за AdWords $6. Нали, това е майндсета на growth hacker. Той може с много малко да постигне много. И growth hackerското мислене е това, което трябва за SEO, но то не е достатъчно, защото в growth hacking-а все пак нали, инвестираме нещо с някаква цел. SEO-то е, то нарушава икономическите принципи на света, то не ги нарушава директно, но ако се гледате, изглежда, че ги нарушава. Примерно, представете си, че вие отивате в обменно бюро и давате $100 и казвате, дайте ми евро. И на вас ви дават 85 евро, нали така? Само че в SEO света, отидете в обменното бюро и си дадете $100, на вас ви дават 85 евро и ви връщат $100. Така функционира SEO. Когато два сайта си сложат линк, сайта, който дава линка, не губи нищо, а сайта, който получава линка, печели цялата стойност на линк. И това може да се повтаря не до безкрай, но примерно спокойно може да сложат 10 линка. Сега, ако другия сайт му върне, вече Google почва да се усеща, че нещо не остава, но докато просто е еднопосочен, няма как това да стане, защото Google няма как да разбере този линк, че не е истински, е някакъв така договорен. Също така, когато пишете контент за сайта си, примерно написвате една статия, тази статия пишете примерно за потребителите, искате да му обясните нещо за вашата услуга или стока, и какво се получава? Вие не сте похарчили никакво допълнително усилие, защото това нещо така или иначе трябва да се направи, но Google вижда статията, вкарва си я в индекса и почва да ви праща съобщения всеки ден, напълно безплатно. Също може да го направите това до безкрай. Разбира се, потребителите едва ли ще изчитат всички статии на сайта, но имайте предвид, че са изключително малко икономическите инвестиции в каквото идея в икономиката, в което плащате нещо веднъж и след това има ползи до живота. Почти няма такива модели. В смисъл, примерно, може да си купите апартамент и да го дадете под наем, обаче реално парите от апартамента могат да бъдат инвестирани по друг начин. Нали, така че нали, това не е точно същото нещо. Плюс това нали, е несъизмеримо, по-дълго ще бъде, докато се върне ретърна. В SEO-то нещата идват бързо и идват дашно. В смисъл, че примерно купувате домен, слагате му линкове, ако може да линкнете някакво сайт и той да ги избута нагоре, за няколко месеца вече са се избили парите за домейна и вие имате линкове, имате SEO, имате и домейн. За 3 месеца, не за 20 години, както при апартаменти. Така че SEO-то е изключително дашно. Откъде идва цялата тази стойност? Цялата тази стойност идва, защото Google не успява да монетизира целия си трафик. Те няма как да го направят. Примерно, Google има трафик, който струва 200 милиарда на година, те успяват чрез реклами да насочат към платено само 100 милиарда, другите 100 милиарда е един вид
са загуба за тях. Нали? Но те всъщност, ако търсачката е само реклама, може да се появи друга търсачка, нали? Така че те никога няма как да изцоцат всичко. Нали? Винаги ще бъде някаква част. Те, нали, се опитват. Ето рекламите отгоре бяха, нали, първо няма, имаше реклама най-само страни, после станаха отгоре, после отгоре, три станаха четири, след това се появиха и отдолу, нали? След това ще се появат сигурно платени резултати в Maps-а, в Google Shopping, примерно е платени и така нататък. Нали? Те се опитват да вземат всичко, което може, но в крайна сметка потребителя винаги ще знае, че резултатите органичните са merit-based, т.е. на база на това, че са добри, нали, обикновено, и поне Google така се опитва, но не това е целта на всички в системата, освен на оптимизаторите, те искат там да са техните, а пък рекламите са си платени, там всеки льолю може да си плати и да има линк с реклама. Така че винаги хората ще, колкото и реклами да има отгоре, хората винаги ще искат да цъкат на нормалните резултати. В тази крива екосистема, която очевидно има безплатна стойност, раздавана на всички сайтове, каква трябва да е нашата реакция? Ами, в общи линии, българина го знае най-добре, не е виновен този, който яде баницата. Когато ти дадат, взимай. Спълни шепи. Значи, първият принцип на оптимизатора е граби с пълни шепи. Какво значи това? Ами, понеже в общи линии един сайт се класира веднъж по нещо, нали, и най-много по два пъти, а пък има 10 резултата, и също така няма гаранция кое ще се класира и кое не е. Извод номер едно, има и максималния брой сайтове преди да стане лудост. Тоест, примерно, ако оптимизираш по 200 думи в една ниша, направи си сайт с 100-200 страници, всяка страница таргетира някаква дума, нали, това е логично. Така евентуално можеш да хванеш едно място в челото, но защо да нямаш още 10-15 сайта, които да се опитват да се класират. А още по-интересният въпрос е, при понеже линковете са безплатна стойност, защо не нямаш 10 000 сайта, които само да размятат линкове насам натам? Това нещо се казва PBN. И е до ден днешен много ефективно, защото сайтовете, тези, които само размятат линкове насам натам, те нужда от трафик нямат, те могат да имат почти 0 посещения, продължават. Алгоритъма на Google за линковете и алгоритъма на Google за посещенията са различни алгоритми, които се свързват чак накрая, преди да се изплюе класирането и реално PageRank алгоритъма, който Google използва, за да определя стойността на линковете, е базата на Google от 96-та година насам. И няма как да бъде заменен с нищо друго. Защото в момента, в който Google се опитва да го заменят с нещо друго, то е много по-лесно за манипулиране. Алгоритъмът за линковете може да бъде манипулиран, обаче в крайна сметка всичко може да бъде манипулирано, вече за Google от тази гледна точка е кое е най-малкото зло. Дали да оставим да бъде, може да бъде манипулирано само от сериозни афилиейти и SEO агенции и големи сайтове с SEO, вътрешни SEO екипи, които имат бюджети, или да оставим да бъде манипулирано от всеки индиец и китаец. Защото ако може, примерно, както е в Яндекс, потребителското поведение да бъде голям фактор, т.е. примерно дали хората се обикалят и се задържат из сайта, дори Google да успеят да спрат ботовете, армии от вече индийците и китайците даже стигат стандарта, например кенийци и така нататък, през VPN-и, проксита и така нататък, могат да манипулират търсенето, каквито случаи имаше даже тук и в България, нали? Защото това има някаква тежест, но тази тежест никога няма как да бъде голяма, тъй като това е много лесно за манипулиране. Също така не е чак толкова трудно и да се направят вече зомбирани компютри, телефони и така нататък, които много повече се правят на хора. Цената на технологията пада, Google се отказаха в общи линии от този път, в който това ще бъде основно. И основният off-page фактор ще бъдат в близко и най-вероятно далечно бъдеще линковете. Точно тези линкове, които може да имате безплатно, ако имате много сайтове. Много сайтове, значи просто линкове във всякакви посоки към вас и продаване на линкове. И тук стигаме до основния икономически принцип, който е имаш само две стъпки преди да станеш богат. Първият е да създадеш велю и вторият е да превърнеш велюто в пари. В случая в SEO-то
всеки сайт, дори още не е сложил линк, стига да има линкове към него, има value. В момента, в който той сложи линк и го продаде, и го сложи към важен сайт, money сайт, който изкарва пари, за да го бутне нагоре, value-то се превръща в пари. Така че най-ефективното средство, което има оптимизатора, той има две средства, ефективно и по-ефективно. Ефективното е да се пише хубав контент, който след това да се класира в Google и еднократна инвестиция да се превръща в дългосрочни приходи. Още по-ефективното е просто да се правят много сайтове, да се използва икономическия дисбаланс, който съществува в екосистемата на Google, както аз показвам безплатните пари, и по този начин, да се върви напред и да се върви напред не само като SEO, но да се върви напред чисто икономически като SEO. Защото в момента, в който имате стотици хиляди сайтове под ваш контрол, вие имате asset, този asset постепенно се превръща в пари и това нещо работи. Чисто икономически работи, дори и Google да ви намери и да ви банне някаква малка част от мрежата, ROI на това нещо е толкова crazy high, че вие пак винаги ще сте на печалба, стига да не ви баннат, се седи веднага и всичко. Какво е най-важното? Няколко неща са важни. По принцип има три насоки в SEO-то, чисто психологически. Има механици, симпатяги и каруцари. Механиците са тези, които изпипват всичко и правят всичко да е перфектно. В случая тяхната роля е, че трябва да се внимава сайтовете във вашата мрежа, във вашия VPN, да са максимално различни, да няма това, което се казва fingerprints, т.е. да не могат да бъдат всичките свързани с един собственик. По нищо, по UIS, по хостинг, по дизайн, по изходящи линкове, по никакъв един параметър, който Google да види. Симпатягите са тези, които са душата на компанията и се познават с всички. Те в случая са важни, защото тъй като направите тази мрежа от сайтове, искате да имате познати, на които да продадете линкове или да размените, защото ако сложите всичко към вас, става твърде очевидно, че е много важен човек и да бъде симпатяга. И каруцарите са тези, които са за скейла. Не може човек да има 1000 сайта и да не е каруцар. Така че, реално, в PBN-ите, добре направените PBN-и, за които ще говорим днес, се пресичат трите основни качества на оптимизатора, той да бъде механик, симпатяга и каруцар. И в какво се изразява това? В общи линии, скейл, но без да те хванат. Нали, с една дума. Как са се правили PBN-и в историята? Ами, в общи линии се купува изтекъл домен с много линкове, както ние такива предлагаме, примерно в SEO домен с нашия сайт. И след това този домен се възстановява с минимални усилия от софта на плока с един WordPress, 2-3 статии, в най-добрия случай е различна тема на WordPress-а и се слагат някакви линкове и след това се минава на следващия. Нито после се апдейтва, нито някой се занимава с него, просто то няма трафик, ама си предава link juice и така. Това нещо все още работи между другото, но ако нали, са добре разнообразени и така нататък, но е възможно вече силата на тези линкове да е по-ниска и е възможно в някой момент Google да тегля един масов анализ на всички сайтове на WordPress, защото това се използва винаги и е използвано винаги и в миналото, и да бъдат паднати големи мрежи, тъй като все пак Google има много голям достъп до информация, те следят между другото и всеки клик в Chrome. Така че, който има 60-70% някъде пазарен дял на света. Така че, един вид дори вие сами да си посетите PBN в Chrome и Google вече знае. Нали? Но те имат повече информация, отколко могат да използват. Google в никой случай за момента не ползва кликовете в Chrome като информация за това, какви PBN има, което би било ridiculous. Нали? Но все пак за бъдеще е добре да си подсигурите с това, нали? Ако Google решат да уберат low-hanging fruits и да банат примерно 80% най-очевидни VBN-и в света, вие да сте в топ 20%, които ще оцелят. То може да и 50-50, никога не се знае, но е добре човек да мисли за бъдещето, още повече, че купуването на домени и слагането на някакъв сайт за линкове е много дългосрочна инвестиция. Как може да се постигне това? Стандартните неща, предполагам, ги знаете, ако не, за тях е писано онлайн, аз съм говорил много пъти за тях, различен войс на домените или такъв скрит максимално с GDPR, различни name сервери или Cloudflare, нали, за да може да не се вижда, че всичко е на един хостинг, нали, и IP-та отдолу всичко различно. Ако ползвате случайно нали, някакви дизайни, WordPress, някакви готови темплейки, в никакъв случай да не ги повтаряте, нали, базови неща. Но най-добре е изцяло да се избегне WordPress.
Ясно е, че WordPress е много удобен, защото там се инсталира с два клика или пък с някакъв готов там в темплейт с файлове, всичко тръгва, след това е много удобен, може да се наеме човек без никакви технически умения да го администрира, всичко това е яко, обаче WordPress ще е първото таргетирано, защото всички го използват. Аз не знам за нито един случай, в който по целия свят, в който PBN мрежа от чисти HTML сайтове е била наказана. Просто чистите HTML сайтове са стари, грозни сайтове в интернет, защото са повечето на по 10, 15, 20 години. Така че, ако вие като направите вашия грозен шот, нали, кой ще занимава с дизайн, нали, никой няма време, PBN, когато го направите, то е хубаво да се слее с More of the Same, т.е. грозни сайтове. И те всъщност вашия домен също е стар, защото е изтекал и имам история преди много време. Така че е идеално покритие. И въпрос е как с минимално усилие да направим сайтове, които приличат на стари грозни сайтове. Литерали, нека вземем стари грозни сайтове. Разбира се, ние хващаме един изтекал домен и взимаме същия сайт от архива и слагаме абсолютно същото съдържание, то е Pure HTML, няма WordPress, няма някакви такива фингърпринти, всички сайтове са грозни по различен начин, така че няма никакви, нали, там дизайн фингърпринти и така нататък. Разбира се, си крием Whois, хостинга може да бъде Cloudflare, вече на Cloudflare има над 15 милиона хостнати домени, така че се скриете сред достатъчно голяма тълпа. Хубаво е да се ползват, защото Cloudflare има различни DNS-и, да се ползва различни, нали, Cloudflare акаунти, Дамян може би ще каже още за това нещо. И какво още трябва да знаем? Трябва да знаем, че това нещо не е изцяло законно. По принцип, нали, в Европейския съюз има авторско право, в момента в който някой създаде някакъв контент, било то текст, снимки или така нататък, той притежава правата за него, не е нужно да ги защитава и така нататък. От друга страна съществува сайт web.archive.org, който не под предлога, че е библиотека, защото е наистина библиотека, просто бидейки библиотека, официално, нали, library по документи, той има право, както библиотеката ни трябва лиценз за всяка книга, която държи в нея, защото това е обществено благо и защото тя не е продава книгата, един вид само я лизва, под същите видове регулации и лицензии в Калифорния, Archive.org показва копия на всеки сайт назад във времето. И разбира се, ако ти си собственик на сайта, дадеш сигнал, той може да бъде свален, т.е. нали, те не претендират, че имат права върху сайта ти, но го показват докато не се случи нещо. Проблема е, че вие не сте библиотека. Но щом за библиотеката е позволено, полупозволено, то за вас е една четвърт позволен. Важното е да не бъде, значи доста важно е в правото интента. Тоест, вие не трябва да имате лош интент. Не е едно и също нещо да се възстанови сайт с полезни рецепти и сайт на банка. Не, абсолютно не е едно и също. Така че на хартия може да е едно и също, но сайта за полезни рецепти трудно може да, нали, някой да успори, че полезните рецепти са обществено благо, нали, защото всеки е хубаво да яде хубава храна, но пък и трудно вие може да успорите, че ако сте възстановили сайт на банка, не сте го направили с цел фишинг и събиране на данни и огромни престъпления, а сте го направили за да сложите линк. Ще е много трудно, ако стане правен проблем, да го обясните това. Така че, първо правило, не всички сайтове са подходящи за възстановяване. Какво трябва да се избягне? Банки и всякакви финансови неща, черитита, защото те събират пари, донейшени, изобщо всичко, което някога има банкови сметки и такива неща за плащане по тях. Нищо, че тези банкови сметки не са вашите и че това не е никаква измама, просто връщате нещо, което няма да е съществувало на интернет, няма как да вземете тези пари, може да стане проблем. И ако някой много му се занимава, може да стане голям проблем. Разбира се, много добра практика е, ако ще възстановявате сайтове от архива, отзад в Whois да не сте вие. Тъй като трудно може да се верифицира, примерно на ком домените, може да сложите всеки отзад в Whois. Разбира се, е възможно, ако някой е свърхмотивиран в квеста да разбере кой му е възстановил сайта и с
се опитва да го измами, защото хората не могат да разберат, че това става заради линковете, старите собственици. Добра практика е да не сте отзад в уязвие. Може да има някой от другия край на света, може да има фирма някаква. В общи линии то не се вижда, те трябва да пишат на регистрара. Нали? Точно това, което се говори вчера за DMCA и реквестите от Петър Николов, точно такива неща въжат. Дори да повече хора с DMCA си нямат на идея, но те просто почват да пишат на хостинга с някакви правно неиздържани, но много емоционални оплаквания. И хостинга обикновено ви предупреждава, нали, че тук нещо не е окей, получим оплакване и така нататък. Хубаво е да ползвате, разбира се, хостинги, които не са, нали, такива, които си ценят клиентите, нали, не са такива, които че ви тегла чута заради едно оплакване, че им губите саппорт, а не са, нали, такива, които да форвърднат оплакването, за да може да свалите сайта. В принцип, ако стане проблем, по-добре не се заяжда, а да свалите сайта. Това е много подходящ момент обаче, да кажете, че сайтът е на ваш клиент, който прави някакви неразбори, разбира се, не сте вие, и да попитате дали човека не иска да си купи домейна обратно, защото той е достатъчно мотивиран да се свързва с вас и да ви прави някакви проблеми, това вероятно ще е достатъчно мотивиран и да си откупи домейна обратно за примерно няколко стотин долара. И примерно вие сте инвестирали 100 долара в домейна или 200, сложили сте си линкове, всичко е наред, нали, възстановили сте контента, и в един момент, о, не, хванали са ви, губите и получавате компенсейшн от няколко стотин долара. Много от случаите, така че отново сте на плюс. Но винаги в комуникацията сайта не е ваш, той е на ваш клиент, той прави някакви неща, вие си нямате идея. Домейна дали е на ваше име или не е на ваше име, там вече трябва да видите как да е, но най-добре да не е на ваше име. За да... Но ако възстановявате сайтове, които не са били на разни хора с огромни правни ресурси, с legal, нали, корпорации, с legal teams и банки, такива неща, като цяло няма да имате проблем. Някой може много да ви се ядоса. Ние веднъж бяхме продали един домен, който беше възстановен, беше с някакви комикси в Англия и имаше стати за това, за това как ние крадем комикси, на какво прилича, и пише, че нашата империя за крадене на комикси се управлява от България и от адреса на кои са бяха снимали моя вход от Google Street View, с скриншот имаше в някаква английска медия за комикси, и пишеше From this leafy street in Bulgaria, защото има едни кестени пред. Това From this leafy street in Bulgaria is where the evil empire is. Да, има комикси. Изруб. И така. Така че има хора, които ще са ви ядосани, но те нямат ресурси да ви направят нищо. И просто тези, които имат ресурси, вие трябва да избягвате, да възстановявате изобщо такива сайтове. Пак казвам, банки, черитита. Какви още не възстановяваме? Не съм ви написал, чакай също не искам. Имаме 5-6 точки с такива, които не възстановяваме, защото просто шанса за проблеми е по-висок и проблемите намаляват ефективността. След като възстановите сайтовете, какво се маха, за да има по-малко проблеми? Банкови сметки и такива неща, PayPal бутони, абсолютно 100% ясно. Телефони. Много е важно да махнете телефоните, защото ако има телефони, на човека почва да му звънат и той разбира, че нещо се случва. Пита откъде са намерили телефона, те му казват от този сайт, той казва, чакай, сайта го няма 3 години и отваря изведнъж сайта е там. И настаят ви в стрес и веднага почва да търсят какво се е случило, гледат хостинги, гледат такова. И така, какво ще не възстановяваме? Charity, funding, bank, law, government, military, religion и NGO. Да, правни, държавни. Държавните са много опасни също, защото могат фаните съди държавата. Нали? Държавни, правни, религиозни и NGO-та. Не NGO-та, защото имат много време. NGO-та имат много време да се заяждат, да. И имат, нали, там донешен. Милитари съм го сложил за цвят за всеки случай. Да, и военни не е, нали, добра идея да установяват сайтовете на военните. Ние едно време бяхме фанали един сайт, който беше нещо там към професионалната армия. И не беше мяко мусор, бяхме направили PBN, ама там имаше казина, не знам, всякакви гадости, нали, то за какво се оптимизира там най-конкурентните ниши. И ми беше писал един, че сме срам за българската армия. Какво да правиш? Така. Ние не сме претендирали, нали, да сме българската армия, но, нали, все пак на техния домен.
Та така, та след внимателен подбор, нали, може да се възстановят сайтове и след като се възстановят, каква е целта? Ами слагате си линкове към вас и продавате линкове. Много хубаво нещо, когато се възстанови стар грозен сайт, е, че линковете могат да се сложат като банери. Изобщо, даже и Google редактор, защото по принцип PBN, ако дойде и го види Google редактор, шансовете да загине са 99%. Защото, еми, той е kind of obvious. На сайта на същия домен е имало нещо голямо и мощно години и след това той изчезва, кратък downtime, появява се грозен WordPress, който няма... Който има 3 публикувани статии през 4 минути. 3 публикувани статии през 4 минути, което се вижда в фида forever. Наклона на фид и се вижда завинаги, че 3-те статии някакси някой ги е написал за 4 минути общо. А то така се прави, защото нали, те статите дават на копирайтър, той ти ги връща и ти бам-бам-бам и ги изпляскаш. Нали? Това е нормалното. Нали, направили сме анализ на продадени от нас домени, които са станали PBN-и, 80% могат директно да се разберат, че са PBN само по това. По това, че няколкото стати, то дори да има 2 стати публикувани през една минута, кой във Бога си публикува 2 стати през една минута и след това 6 месеца не публикува нищо. То е абсолютно очевидно. И на наклона на фид се виждат последните, колко бях, 5 или 10, май 10 стати по дефолт, се виждат в RSS-а с времето на публикуване. И стария грозен възстановен сайт няма никакви такива фингърпринти и PBN-а като влезе редактора на Google, нали? Просто като види линковете, става ясно. Най-големия PBN света, който аз знам, се слага линковете в сайдбара като банери, което е доста по-скрито, прави някакви банерчета, които приличат на все едно са продали реклама. По-добре, но още по-добре, ако това се случва в стар грозен сайт. И продаването на линкове е ключ. Защото когато може да продадете линкчета, банерчета и така нататък, два бонуса – пари и разнообразие. И нашето верове винаги е било, че ние продаваме на всички. Viagra, порно, няма никакво значение. Payday loans, най-грозните ниши. Линка от нас към тях и линка от нас към читав сайт са два линка в различни посоки. Дори Google да прави някаква връзка, по-добре е да има нещо, което да разнообразява, за да не дойде алгоритъм и да те избабани автоматично, отколкото да има някаква връзка. Защото, в крайна сметка, аз мога да съм си решил да си сложа в Viagra линк. Няма 100% гаранция, че е продаден. Ако имаш 100% гаранция, че е продаден, всички сайтове с Viagra линкове преношават са банът, в което не е така. Така че разнообразието е важно, но разбира се, след като сте инвестирали или нали, възстановите някакъв читав сайт, по-добре нали, да не приемате съвсем всякакви линкове. Хубаво да са тематичните, така или че хората си купуват тематични линкове, то това е един от огромните проблеми с борсите за линкове, защото там хората купуват безразборно, а не купуват тематично. Човек би си представил, че примерно някой, който си отива в борсата и си купува примерно 1000 payday loans линка, ще избере поне сайтовете с финансови, ама не, те купуват безразборно, това е толкова примерно спамерска тая ниша, че никой не му пука. И както казва Matt Digit, един от световните SEO гурута, няма такова нещо като релевантен линк. Няма такова нещо като релевантен линк. Ако вашия сайт за, примерно, за болека, получи линк от сайт за голф, просто Google почва да си мисли, че сайта за заболекар има муничко общо с голф. Всеки линк е релевантен, просто той измества релевантността на сайта, който го получава в някаква посока. Може би на сайта, който го дава, но сайта, който го получава 100%. Така че няма до сега някакъв ясен кейс стади, който да показва гигантско предимство, нали? Ако вашите линкове са релевантни, като сила. Сега за банове и такива неща, наказания и съмнителност вече е друг. Но, иначе, всеки читав линк, разбира се, винаги е хубаво да се ползват релевантни линкове, ако има. А някои ниши са просто твърде тесни и не могат да се намерят лесно релевантни линкове и тогава някакви general. Просто. Но като цяло е хубаво, нали? Те обаче ти си търсти релевантни линкове, когато са хора, но когато са през борси, нали, просто купуват в общи линии, каквото им падне, защото много сайтове имаме наши борси за линкове и те наистина купуват каквото им падне. Така че не съветвам, освен ако не решите малко да понижите квалитет на вашата мрежа, да си добавяте сайтовете в борси, то така е един, че като ги възстановите не на WordPress, а на
на статични сайтове, по-трудно да сложите кодовете на борса, защото повечето имат WordPress плагин, не е на WordPress, доста по-голяма занимавка да сложи, така че и време отива. А ако имате някакви купуци на WordPress, които не ви пука, мога да ги сложите в някакви борси, ако има по-добри методи, но иначе няма смисъл. Но е много важно да имате взаимоотношения с хора, които купуват линкове, да разменяте и по този начин да се възползвате от това, че SEO-то с линковете не е zero sum game. Най-важното днес. Не е линкове, трябва да се слагат, сайтове трябва да се генерират, естествени, изкуствени, никой не му показава да има линкове към тях и да не си личи всичко, нали, от самолет, най-вече на автоматична проверка. Нали. Защото начинът, по който на мен Google са ми банвали 1000 сайта в миналото, е просто тегват през едно API върху и всичките са на мое име, 5 от 5 са PBN и банват всичките 1000. Google с ресурс за проверка на 5 сайта унищожава 1000, ефективно. Това трябва да избягате. Никога не същи, кои си IP-та, всичко, което Google може автоматично да види. Това, което не може автоматично, това, което трябва да мине редактор да го види, вече не е също, защото те трябва 1000 да проверят, за да банват 1000. Това е, то е очевидно, от тяхна гледна точка, така се дъднеша. Колкото и индийци да са си наели, все пак сайтовете в света са повече, те не могат да проверят всичко ръчно, и я трябва да се падите от автоматичното. Мисля вече да предавам към Дамян, който да покаже на практика как се възстановяват сайтове, изцяло вече практически, какво използваме и колко value може да се извлече от един възстановен сайт. От мен благодаря. Благодарим на Калин. Стой тук, защото ще ме добавиш по някое време. Така ли? Да, за всеки случай, ако трябва да поясним нещо. Да. Буквално три думи за мен, тъй като за първи път се появявам на това събитие. Мога да кажа, че се занимавам с дигитален маркетинг от 12 плюс години. SEO е основна тема, въпреки че в един момент дигнахме стака. И най-големия ми опит е в създаването на системи, услуги и инструменти за други SEO оптимизатори. Съосновател съм на Links.bg, някога с опит да бъда титулован за краля на спама, което не звучи никак добре. И Blepper.com. Как да не звучи? За Калин е на най-високо оценяващия въпросната титла, да, даже имам смъртен спомен, че може би той ми я сложи някога. Blepper.com беше нещо, което все още движим здраво за американския пазар, за локал SEO, така че даже и локал SEO имаме някакво ноу-хау. С Калин работим от една година, конкретно по неговите проекти, и вече съм част от екипа на Edoms. Днешната тема, която сме избрали с него, е свързана с предизвикателствата на тежките ниши. Всички знаем как, ако минете по Google гайдлайна за оптимизация на сайт, ще получите едно голямо нищо. И накрая нещата въобще не стоят така, както политически коректните презентации казват, ами както трябва да се пробива в интернет с проби и грешки и проверяване на работещите практики. 15% от нищите са толкова натоварени, че ако се придържате към Whitehead SEO, няма да стигнете никъде. И де-факто, понеже 85% от нищите могат да бъдат движени с Whitehead SEO, е много готино да се ходи на конференции, да си говорим за Whitehead и, нали, за политически коректните неща, да оплюваме всички Greyhead, аз лично добавям Brownhead за междинното, нали, състояние, и Blackhead практиките. Мога да кажа, че след като имаме отношение към 3800 бизнеса, минали през Links.bg, най-агресивно плюващите линковете от събмити бяха най-активните поръчващи линковете от събмити. И де факто историята все още я имаме на база данни. Ако някой реши да спори, да ме хапи, мога да проверя колко линка специално той се е поръчал при нас, но това е друг въпрос. Така, днес сме се събрали за Blackhead, в крайна сметка. Някой трябва да говори за Blackhead, за останалите 15%. Това, което имаме да видим в тези 15%, е, че в момента, в който максимум on-page оптимизацията, която всички знаем, че наистина е много важна, и пишем съдържание, стигаме до the real deal, линковете. Трябва ни вече off-page оптимизацията, общо взето трябва да намерим други външни ресурси, които да линкват към нас, да взаимодействат с нас. Особено в един пазар като българския, когато пазарът е много малък,
и уеб ресурсите са много малък, български интернет е много малък, много скоро ще изчерпите възможностите за хубави линкове, които да имат отношение към вашия бизнес, ще изчерпите линковете, които да са по периферията и в един момент се окажа, че трябва да почнете да си ги създавате сами, защото вие въобще не сте влезли даже в лигата на топ 10. Кратко, много кратко, много точно, много показателно да разберем колко огромна е разликата между Facebook, AdWords и органика, включително даже и картата. Конкретен наш проект в Англия, имаме конкретен клиент, който за последните 2 години казва, че това въобще не е единичен случай, е тотална практика при него. AdWords и Facebook му докарват китайци и индийци в Лондон, които му отпускат поръчки за почистване, които поръчки общо взето, т.е. вдига телефона, поръчката е за 80 паунда, 2 часа спорове да свалят на 60 паунда за нещо, което е примерно 50 квадратни метра мокет. Обажда се хората, които са цъкнали на първите 3 резултата в органичния трафик и директно си поръчват 6 квадрата черга, 160 паунда, никакво спазрение, никакво спорение. Реално на рекламите цъка масовия потребител, който иска да изпили, и там, където има negotiation, нещата са съвсем различни. На Запад супер високо вече се ценят органичните резултати и хората избягват да кликат на реклами, ако имат сериозно отношение към това, което ще купуват. Или имат адблокъри направо. Или директно имат адблокъри, да. Аз съм, нали, като дилърите, които никой не са консумирали собствената си дрога, не само, че никой не сме си правили реклама, ами на всичко отгоре даже имам и адблокър, което моя съдружник Станислав Колев продължава много да махете за това нещо, нали, като цяло, но да, аз съм с адблокър. И в крайна сметка, какво правим, за да влезем във въпросното състезание в челните места? Трябва да започнем да създаваме собствени ресурси, от които ресурси да можем да си вземем въпросните линкове и да ги приложим към нашата SEO стратегия. PBN е стандартното решение, откакто има SEO оптимизация, общо взето PBN-ите съществуват. Все повече се дигна ноу-хау, как да се крият, как да се клокнат, така че да не бъдат засечени, защото това си е директен грейхед към блекхед. И ние имаме нова интересна визия за това какво може да се направи от brown head към black head. Буквално и това е възстановяването на сайтове, което става за, ако имате правилния домен, става за буквално за минути. Така, вдигане на уебсайт със съдържание само за минути. Първа стъпка е избор на домен. Естествено, ако ние имаме просто бизнес, 1, 2, 3 бизнеса и търсим ресурси за собствения си бизнес, или сме... нещата са много лесни, ние си имаме 3 ниши, към които се придържаме. Ако сме SEO агенция, нещата са какви са нишите на нашите клиенти, 5, 10, 15, 20. Ако сме обаче в света на хората, които просто занимават с PBN и продават ресурси на други оптимизатори, нищите могат да бъдат 200 и съответно това е много интересно, те как започват да ограничават. За избор на домени, естествено, най-добрата метрика, най-работещата метрика е Domain Authority. Domain Authority под 15 е тотално изключено, затова всичко над 15 Domain Authority е това, което би могло да попадне във вашето полезрение, да се ухаресите и да продължите нататък. Гледате да е чист, неоспамен сайт, без огромен притоп на линкове, без огромна загуба на линкове, рязко някакъв дроп и така нататък. Търсите сайта да не е наказван, съответно не съм го сложил, сайта да не е наказван, да е бил в индекса. Да. Нали, без главоломна загуба на линкове в линк профила, линкове от популярни медии. Това е много хубаво, като идеята е, че колкото са повече, толкова по-голяма възможност има да се задържат в бъдеще и съответно да не ви го купувате с 20 Domain Authority и буквално след половин година няма Domain Authority. Защото колкото по-гадни са линковете, толкова по-бързо ще се стапе самото Domain Authority, което за вас е необходимо, защото това е директен измерител на това колко ви е ценен ресурс. Така, линкове към подстраници. Вчера Калин добави, че в крайна сметка, ако линковете са предимно към начална страница, въпросният домен най-вероятно ще го използвате по-добре и много по-бързо като редирект. Има вече множество
различни техники, стратегии за редиректване. Някои от тях са изключително чудати и много ефективни, за което има допълнителен интерес, може да си говори с Калин. Линковете към подстраници правят домейна по-устойчив и по-интересен за възстановяване. Така. Преглед на сайта в архива. Ще минем бързичко по цялата презентация, тя е само 9 слайда и след това директно вчера в Кръсмата успяхме да сглобим един сайт, който да покажем днес и да минем стъпка по стъпка. Прегледа на сайта в архива. Гледаме сайта да е с добра вътрешна структура, да има дизайн съответно, избираме конкретно копия на сайта, защото сайта, примерно, може, домена може да е бил използван 15-20 години и през неговата история да е бил използван 4 различни проекта с 4 различни сайта с различно съдържание. Търсите това, което ви трябва. Това, което Калин преди това каза, да не е charity, да не е funding, нали, finance, law, government, military, religion и така нататък, нещата, които са опасни. Защото там може да има едни хора, които... Да не е на сиентолозите. Да. За препоръчване. Да. И това е лесно още при избора на домен, да се махне като възможност да не влезете в други проблеми. Сега някой път е много така изкушаващо да възстановите, примерно, сайта на сръбския клон на Немската народна банка, нали? Но така от опит политически да кажем, нали, един приятел получи така едно приятно имейлче, не имейлче, хартиено писмо, преведено на 3 езика от немска кантора, но хората се оказват разбрани и буквално след първия предупредителен изстрел човек, ако реагира, дори и такова нещо да възстанови, дори да получи писмо, което е струвало на Народната банка поне 3500 долара. Съответно, може да каже, ами добре, свалям го и те да кажат, добре, чудесно, няма да се занимаваме повече с вас и всичко да мини много добре. Могат да купат и домена за 2000. А могате да купите домена, да. Да, могате да купите домена. Не, да не се повтарят такъв. В този случай някак си просто домена беше подарен обратно. Така че, дали, по-хубаво беше, че така се е случило. Така, Архиварикс. Конкретен даунлоудър на сайтове от архива. Някога, за да се върши цялата тази работа, трябваше човек да си направи собствени инструменти, собствени системи. Това беше много недостъпно за мнозина. А сега, де-факто, има, аз подозирам, че е един руснак някъде в Русия, който ако си плащате, там си запълните си един баланс, за което няма да получите фактура. Така, няма да получите фактура, ще ги получава по руски разплащателни системи, като Яндекс Мани и Web Мани. Visa, PayPal, мисля, че PayPal. PayPal, точно така имаше и PayPal. Архиварикс е това, което има общо взето всичко, което един такъв инструмент може да ви предложи и ви имате нужда за вашия проект. Така. След малко ще минем по една заявка за възстановяване на сайт. Общо се казваме, искаме копията на този домен, от тая дата до тая дата, от този месец до този месец в архива. Искаме ли да се пробваме, защото е голям зор, с възстановяването на сайта да го качим после в WordPress, което е така малко смела стъпка, но има преди, такава... Преди, че той някога не е бил на WordPress. Преди това, че той някога въобще не може да не е имал нищо общо с WordPress. Има отметка, която да тръгнем от тая посока. Extract Structured Data се казва въпросната отметка. И този инструмент е абсолютно безплатен за сваляне на сайтове до 200, копия на сайт до 200 файла. От 200 до 1200 файла цената е растена с файловете и е 5 долара в рамките на тези допълнителни 1000 файла. И стават, нали, от 200 до 1200, сайт 1200 файла е 5 долара. От там нататък на всеки 1000 допълнителни файла цената расте с по 50 цента. Така че един домейн като Правда.bg, например, проверен с нощи, Талов се усмихва, има 127 000 файла,
опита да се свали копие, така малко по-бюджетно копие, от 80 000 файла ми даде нещо труда на $66 или нещо този род беше. Което между другото може да го възстановите, да разберете, че е щупен, да трябва да го теглите пак и да платите нови $66, така че за толкова големи проекти не съм сигурен, че е толкова добре. Абе, струва си за 10 000 страници поне уникално съдържание. Да, нали, ако имате добра схема за монетаризация, нещата стават много различни, там е въпрос на чиста аналитична сметка. В момента, в който имате предложение за изтеглянето на копие, това, което ви показва е в едно пайче разпределението на файловете. Какви са файловете? Защото може да видите един сайт с 25 000 файла, да кажете, мале, тук имаме голям удар. Сайта е на хора, които са фалирали, те нямат права вече, съответно никой няма да си го търси, това нещо е, направо дайте да рециклираме интернет. Връщаме го, тръгваме да теглим, готови сме да платим там примерно $15-20 и разбираме, че от 25 000 файла 24 980 са снимки и имаме 20 страници. Де факто, не сме ли малко ставаме разочаровани, така че на въпросния пай... Аз пропуснах, съжалявам, само да кажа за снимките, че за правата, като сваляте сайтове, са най-опасни снимките. Най-много някой адвокат може да ви се заведе за снимка. Значи избягвайте най-вече снимки и най-вече в Германия и всичко свързано с това. Т.е. не възстановявайте немски сайтове, но не възстановявайте сайтове с много снимки, особено продуктови и най-вече такива в Германия. Защото директно идват писма с по и оттам вече почват от $1000 нагоре в лобите. Така че имам много приятели, които са пострадали така. Включително, примерно и Митко, който вчера говореше за снимка на пръхосмокачка 240 на 180 беше платил някакъв $1000 на някакви немски адвокати. Смисъл, просто в Германия има специфични неща в правото, които дават право на адвокати да ви съдат с много минимални усилия и те се разбират с клиентите за дял от печалбата и директно си прибират големи части от тия суми и затова е опасно, но това се случва само за снимки, никой няма да ви се заеде за някакъв текст. И разбира се, ако мога да ви намеря. По принцип съветът е, ако получите случайно, то може да се случи за всяка сайт, за онлайн магазин, вие сте си платили уж за, т.е. за тази снимка Митко си беше платил, за която се го чарджи няколко $1000. Той е взел от контент провайдер, но контент провайдера не е имал правилните права. Така че ако някога това се случи, се посъветвайте с хора, на които преди това се е случило, но обикновено съвета е, когато получите това писмо, изобщо не отговаряйте. Защото помислете си от гледна точка на адвокатите, те търсят снимки с там тина и тия подобните тулове, търсят снимки и разпращат хиляди такива писма и след това примерно 50% от хората отговарят. Те тия, които не отговарят, трябва да ги гонят, да ги търсят, писа къде са, а тия, които отговарят, те сами си казват един вид. Така че като отговориш, не се подписва, нали, инстинктът да отговориш, нали, да кажеш аз слово такова. Просто не направиш нищо, може да се окаже, че е по-добре. С КЗП също. Да, в смисъл някакво логиката е обратна малко. Това може да се случи във всеки сайт, значи в установените сайтове избягвайте снимки и ако има снимка на човек, е по-сета, но ако има снимка на продукт някаква, е вече най-опасно. И разбира се, като нищо не е на ваше име, никой нищо не мога да ви направи. Да, извинявайте. Пояснението беше... Важно да бъде. Затова стоиш на този стол. Да. Съответно, изтеглените файлове чрез Archivarix могат да бъдат сглобени чрез Archivarix CMS, което е доста бързо, доста лесно. Това е целият CMS и един файл. Качвате един файл и получавате целият CMS. Да, файлът е с 6000 реда код, но в крайна сметка е един файл. Много добро за диски и ноутс на хостинг. Абсолютно. Файлът може да си го наименувате както искате. В моя случай е cms.php, ама може да бъде bygana.php и да се знаете, че на файла bygana.php може да се отворите в крайна сметка CMS, с който си управлява цялото съдържание, което след малко ще впечатли колко е елементарно направено и как де факто можем да издухаме всички останали CMS със съдържание, което, между другото, тук отварям скоба, че може да направите един друг невероятен хак, за което се заслужава, между другото, друга лекция. И ако пролетта има такова нещо, за невероятното интересно решение да си направите сайта, който ви е примерно статичен сайт, 20 страници, правите го на WordPress, качвате си го в архива и в момента, в който се окачите в архива, имате пълно копие оттам, си го сваляте с Archivarix и имате най-бързия 20 HTML странички сайт на света,
И това нещо просто може да бъде супер мощния ранкинг фактор и да си правите всъщност всеки път, когато имате да си направите една промяна, да си правите промяната в WordPress сайта и след това да си качвате сваленото от архива. Може и с друг скрейпер или нещо. Не, то няма нужда от архива, може директно от интернет. Да. В случая, защото е един сайт CLI. Абсолютно, да. Може да си го свалите. Както и да е, въпросът е, че това може да бъде много хитър ход за сайтове, които сте статични. Ако си апдействате файла два пъти в годината, знаете, че за SEO-то е много важно той да бъде бърз. Абсолютно. В общи линии отнема и ако не ви бърка да имате неща като ама не контакт форми, такива неща няма да работят. Могат да бъдат направени да работят. Въпросът е, че когато е с архиварекса, с CMS на архиварекса, ти след това можеш буквално за част от секундата влизаш и си променяш, директно ви се отваря страницата и ви виждате точно текста и всъщност както изглежда самата страница, все едно си пишете върху. След малко ще ви покажа всъщност е голямо забавление. И така, архиварех CMS, има и OneFile CMS, имате логин, което е много хубаво. Логина се намира вътре в, той е хардкоднат в файла, в самия CMS и има си конкретно поле, в което да си сложите паролата. Няма юзернейм, директно е само парола. Супер лесно меню, супер лесен мастерплейс. При възстановени сайт имате да почистите неща. Защото на практика сайтбара на един сайт представлява просто едно и също нещо в страни на всичките страници. Футъра представлява едно и също нещо отдолу на всичките страници. Понеже когато са отделни един вид файлове, нали, когато са отделни файлове, трябва да направите промяна в сайтбара и в футъра, трябва да смените всеки файл. Затова архиварикс има мастерплейс, който просто тази промяна прави от едно място и имате все едно емулейшън на истински CMS като WordPress, нали? С статични файлове, които са бързи. Особено когато имаме възстановен сайт с 2000 страници, това да възстановим сайта може да бъде голямо главоболие, ако след това почистването ни отнеме много време. MasterPlace, Replace-а, билото можем да махаме и да търсим и текст, можем да търсим и код вътре в самите файлове. Има варианти за възстановяването в WordPress, но ние продължаваме да виждаме, че това нещо има такива трудности, че хората могат и да се откажат в един момент. Въпреки че това, което е дефект, може да се окаже, че това, което се смятаме за бъг, може да се окаже, че е фичър. Това, че не може да се възстановяват снимките, нали, съответно пази от други проблеми. В WordPress се губят всички снимки, което не е ясно дали предвид, нали, че снимките са най-големия риск от правната гледна точка, не е ясно дали е бък или е фичър. Да. Нали, реално предимството на WordPress е, че ако вие, нали, може две концепции може да имате в главата, като възстановявате сайт. Концепция номер едно е сайт, който има от 20 страници, но има хубави линкове, го възстановявате и си го ползвате само за SEO и никога не ви пука този сайт дали ще има трафик или не. И концепция номер две, възстановявате сайт с 10 000 страници, и искате тези страници да дойдат на същите URL-та, но ако може с хубави SEO оптимизирани тайтъли, както в WordPress, а не едно време най-вероятно са имали еднакви, нали? Там, на каквото е ползвал сайта или някакви супер тъпи. И искате този сайт наистина да има трафик. И този трафик вече вие да изкарвате пари от реклама, монетизирате някакви и така нататък. Ако сте във втория вариант, WordPress е по-добър вариант, защото може да му сложите някаква, нали, той първо ще стане респонсив и така нататък, защото ако възстановите сайт от едно време, ще установите, че той примерно с ширина 800 пиксела не е респонсив и там на всичките там Google чекари за mobile friendly и така нататък ще клони към нулата, което ще му пречи много да се класира. Това е някакви тайтъли и други такива проблеми. Ние сме възстановявали такива сайтове и установяваме, че те макар че имат много голямо количество уникално съдържание, не захапват трафик, защото имат твърде много on-page проблеми, в смисъл гигантски on-page проблеми. Този сайт е буквално е правен преди 15 години, примерно. Затова, ако сайта е много голям, има много уникално съдържание, и ако, както ти ще кажеш, че може да се възстановят да се редиректнат URL-тата, може да се направи на WordPress, да се редиректнат URL-тата и всяко да си лепне на ново URL от WordPress, но със старото редиректното, да си имат истински тайтъли и в смисъл да имат истински структурирани данни, защото имате просто, иначе имате просто някакъв лампав код, нали, с който много трудно се оперира, ако решите да правите нещо. А реално вие искате да имате сайт, ако имате сайт с 10 000 страници, не е лошо да имате сайт с 10 000 страници, не е ли просто код. Да. Така че, нали, така че това е за WordPress-а плюса, вие вече според едната или другата концепция мога да обмислите WordPress-а. Сега не знам, може би се чупат някой към WordPress.
Еми, има със сигурност големи аномалии от прехвърлянето. Първия казус е, че в крайна сметка при миграцията към WordPress, URL адресите на възстановения сайт няма как да бъдат запазени. Защото те са някакви мега криви. В смисъл, с никакъв WordPress плагин не може примерно да има ID е равно на ampersand, нещо си, нали? Реално... Може би е възможно, но е много сложно вече технически да се направи. Реално, де факто, URL адресите могат да бъдат и по-добре структурирани от оригиналните в WordPress. Но в крайна сметка губим целият link juice. Съответно трябва да бъдат направени редиректи като запълна миграция. URL към URL, едно към едно. Да. На цялото дърво, на целия сайт. Не с някакви криви решения, само под домените така, пък вътрешните така. Да, то никога не трябва да се редиректват възстановени сайтове или PBN към началната, защото това е масов фингърпринт. Абсолютно. И идеята е всеки URL адрес, който сме възстановили, да си направи точен редирект на URL адреса. Всичко останало, което сайта е имал, но архива не е запазил, де факто то вече може да си влезе към начална страница, което си е малко за игравка да се напише подходящия код за htaccess файла. Така, казахме, че при WordPress, нали, имиджите имаме проблем, нямаме същия дизайн стария, дори да е най-красивия сайт, той няма да бъде запазен, това си е просто WordPress, просто блок с съдържание, нямаме mass replace, съответно трябва да се инсталират плагини. Плагини в WordPress ще има да се инсталират за 1000 други неща, и за SEO проверки и така че WordPress със сигурност е една доста по-сериозно задълбочена инвестиция от време. Вместо един час, един ден. Вместо един час, един ден, да го речем така, да, но отъпването на пътеката и запознаването с всички казуси може да ресърча около цялото нещо, може да отнеми и седмица. Общо взето, след това може да се мултиплицира. Така, уебсайт клининг. Изтегляли сме уебсайт, харесали сме, видели сме, че шансовете, рисковете за нас са много ниски. Защо? Защото можем да видим, примерно, ако е в UK, например, имаме затворени компании, няма кой да си го потърси, де факто сайта не е онлайн от примерно 6 години и така. И е бил на любителите на гълъбите, примерно. Примерно е бил на любителите, сайта, да. Сайта в UK са за някакви глупости, нали? Има много линкове. Въпреки всичко решаваме да почистим сайта. Решаваме да почистим сайта, за да свалим риска до абсолютен минимум. Като се има предвид, че случая с банката в Сърбия, сайта не е бил почистен от абсолютно нищо, там си е стояла цялата информация. Имаше логин, формите и всичко. И, нали, даже хората бяха сговорчиви, че сваляте сайта, ние си прибираме домейна, окей, и не последват никакви неща. Значи, мога да кажа също така, че възстановен сайт на стария домейн на президентството на Сърбия стои 2 години онлайн, преди да бъде свален, не защото някой се оплакал, а защото просто вече му беше време да умре. Така че дори такива сайтове могат да останат under the radar и въобще на никой да не му показа тях, но въпреки всичко уебсайт клининг. Имена, телефони, tax ID-та или българските EIC-та, адреси, имейли, ако не са с имейла на самия домейн. Ако са с имейла на самия домейн, те няма да пристигнат. Всичко или ще пристигнат при вас. Спестява неприятности с раздразнени хора, но сериозните проблеми са логин форми, банк акаунти и имейджес. Речем, че там могат нещата да минат така покрай цялото нещо. Защо? Защото неправомерното използване на снимки е обичайно в други индустрии. Туризма е лошото място за възстановяване на каквито и да е снимки, защото там е най-отъпканата пътека за бързо осъждане на хора за използване на неправомерно неправомерно снимки и продуктовата фотография на второ място. Така. Уебсайт. Flying under the radar, съответно хостинга според мен няма значение къде ще бъде този хостинг, ако ползвате Cloudflare. Cloudflare директно... Мога да вкарате 200 възстановени сайта на един споделен хостинг акаунт без лимит в адоните през Cloudflare. На него освен тия 200 има още хиляди през Cloudflare. През Cloudflare може да се намери IP-то на сайта. В смисъл, не си мислете, че като имате Cloudflare на споделен хостинг с cPanel, които са почти всичките, не може да се намери кой сайт е отзад. Има поне 5 различни начина. Най-елементарния
най-елементарния начин да видиш на сайта с Cloudflare, който е с cPanel, какво му IP-то отзад е, просто пише 2.2082 или 2083, както е на cPanel адреса, и то просто ти показва cPanel с IP-то директно. За 5 секунди буквално. Обаче това нещо не е същото като да си директно на споделен хостинг, защото когато си директно на споделен хостинг, това IP влиза в бази данни за reverse search и тогава вече Google само се логва към това IP, примерно Domain Tools, и казва, аха, тези 5000 сайта са на това IP. И тук има 200, които са много еднакви. Дай да ги проверим. А когато е на Cloudflare, Google вижда, о, има тук примерно половин милион сайта, които са на това IP на Cloudflare, на тия name сървъри. И не може да тези IP-та, които реално са там и всеки може да ги види сайт по сайт, не влизат, нали, Domain Tools не си прави труда зад Cloudflare да види реалното IP и реално не влиза в базите за reverse search. Google вече не може лесно да види всички сайтове на това IP. То това е проблема. Не е IP-то на вашия сайт, а когато по IP се намери сайт с reverse search, с бази данни. И тук, реално това го избягвате с Cloudflare и това е най-голямата опасност. След това вече може да си напутате и много сайтове реално на един хостинг, защото всъщност те може да са на различни Cloudflare акаунти и различни IP-та, нали така? Да. Тоест може да имате 200 сайта реално на едно IP, но отгоре да минат през различни Cloudflare акаунти с различни... Колкото са Cloudflare акаунти, различни name сървъри и различни видими IP-та отгоре. Да. Така че това... винаги може да се направи и още, да се направи и още, всичко това са методи за сваляне на риска. Рискове има винаги, рискове има всякакви буквално. Cloudflare се оказва, че е едно доста интересно решение, което започва да предлага все повече и все повече неща, които могат безплатно. Безплатно, които могат да помагат за такъв тип проекти. Лично аз съм си подготвил да го разгледам Cloudflare Analytics, за който се шуми много през последните две седмици, който смятат, че може да се превърне в основния конкурент на Google Analytics, тъй като те са просто privacy by design. И можем да имаме, оказва се, че технологично е възможно да имаме Analytics данни, които са напълно анонимизирани, и в крайна сметка Cloudflare много агресивно в момента отхапват пазарен дял. Аз искам да подчертая, че не съм по никакъв начин фен на Cloudflare и не ви препоръчвам да си го използвате за главните сайтове, защото когато на сайт на Cloudflare се случи някаква мизерия или примерно дори да не е мизерия, примерно да е сайт, който примерно управляваща политическа партия в Русия примерно не харесва или в Турция или някаква така по-авторитарна държава, и те какво правят? Направо банат на Cloudflare целия сървър. И ако вашия сайт е там на този сървър случайно, той спира се отваря в Русия, в Турция и по всякакви места. Също така, примерно комисията по хазарта, примерно България, забранява някакви IP-та на Cloudflare, вашия сайт е там, пак гърми смисъл. Cloudflare просто увеличавате си шанса сайта ви да бъде баннат. И другото, което се случва, е, че много често сайта ви си я, пак Cloudflare казва, че е даун по някакви причини. Нали, не знам дали по тия или по други, но като цяло Cloudflare всъщност парадоксално ви увеличава даунтайма на сайта. Така че реално не ви съветвам да слагате главните сайтове на Cloudflare. Обаче това не е главен сайт. За Google е окей 99% аптайм, не ви трябва 100%. Google винаги ще си го намери сайта, той не влиза от Русия или от Иран или от такива места. Така че Google ще си го намери сайта, няма грижи. И реално Cloudflare е перфектното решение за когато човек иска да си крие VPN-ите, защото вече 15 милиона сайта, като ползват Cloudflare, скрива реалното IP, може през различни безплатни акаунти да ползвате различни name сървъри, да не е name сървър един и също, мисля, че на него има 200 000 сайта, примерно, така че не е най-фаталното, но все пак, нали, да не е fingerprint. И вече гледам, че тенденцията са повечето хора да се използват за VPN-ите с поделен хостинг с Cloudflare. И може почти нищо да не плащате за хостинг, защото има планове в ICN и мисля, че и в други хостинг компании, които са с безлимитни адони. Така че вие примерно плащате там 200 лева на година, примерно 150, ако вземете някаква отстъпка, и имате примерно за 200 сайта. Така че хостинга за един сайт ви излиза по-малко от 1 лев на година. Което е направо пренебрежимо малко вече в момента. Обновяването на домейна примерно на 15 лева. Сайтовете, когато са такива възстановени HTML файлове, сайтовете са изключително малки, изключително бързи и като ресурс въобще не отнемат сериозно място. Да, имат повече на брой файлове някой път, но като цяло са възможно най-най-най спестяващи пространство на един хостинг, така че такъв хостинг... Натоварване, няма никакво натоварване, защото те са тиши, няма база данни.
Да. Няма база данни. Да, да, де-факто. Нали, както каза технолози човек, който инспектира целият процес, каза, всъщност то само си рънва и се управлява собствена база данни в рамките на въпросния CMS, но нямаме никаква връзка с базата данни на самия хостинг. Така че то си има някакво вътре микрозаложено, но то е просто структурна на дата, да, която си върви с файловете на възстановения сайт. Така. Минахме по слайдовете. Мисля да преминем към конкретния пример. Имаме ли онлайн приятели от групата за домени? Предполагам, че там ще е по-големия интерес от конкретното експеримент, което ще направим в момента. Вчера избрахме един домен, който Калин въобще не би дал за такава цел, но аз успявам да го изнудя, защото става въпрос за Блехия конференцията. Тук сега има, нали, трябва да... Както каза той самия вчера, трябва да дадем валю. $350. Доменът струва $350, съответно, да. Но тъй като той подходи, как? Всичко ще им кажем на хората. Трябва да дадем валю. Комьюнитито е важно. Викам, добре, чудесно, значи показваме всичко. Има някакви стъпки, които вчера сме покрили от целия процес, само за да нямаме бавене на чакането DNS-те да бъдат опреснявани. Не, тук никакъв рестарт. Чакаме, да нямаме да чакаме DNS-те да бъдат апдейтвани, да няма чакане на самото сваляне на сайта, което може да отнеме от 2 минути до 20 минути, ама сега тук времето е ценно. Така че има няколко стъпки, които директно предварително съм ги подготвил, иначе буквално един домен за Pest Control, отваряме Web архива, проверяваме сайта. Pest Control treatment.co.uk, даже на глад ще отдържа. Сайта е... Има и хубаво име, бе? Има, да. Ей, да, може почваме. Доменът тук ще скочи за $600, които бяха току-що подарени на комьюнити, едва ли не. Така, Pest Control treatment. Сайт от 2012 година. Ето така изглеждат копията, които, моментите, в които архива е копирал информация за въпросния сайт. Много е важно да гледате, когато гледате, е тези точки тук. Да, и както каза Том Круз, blue is blue, red is dead. Така се катереше по сградата в Дубай. Значи, синото значи, че има сайт. Там жълтите и зелените са разни редиректи, там 300 и нещо, 400 и нещо, и червеното значи, че няма... Че сайта не е било. Да, там не нещо... грешки, ерър, 500 примерно, да, и подобно. Така че сините са това, което реално трябва да се гледа за... Така, съответно отваряме първото копие на сайта. Сайта в първия момент от своя живот изглежда така. Общо взето. Така, може да видите този сайт. Много интересно. Не можах да намеря никаква правна информация за собствениците на сайта, освен че са били SEO агенции. Което означава, че са отгледали нещо много хубаво и е тъжно, че са го изоставили въобще, но най-вероятно някой е фейл, но е тъжно. Не е тъжно. Да, за нас може би не е тъжно, за нас. За тях може би е тъжно, но показвам колко текст има на началната страница, момент да зареди любимия Notepad++ на Калин. Добре, докато го чакаме, продължаваме с търсенето. Проверяваме, значи първата му от януари 2012, тук последните най-вероятно е, че просто домена се продава, че е купен и че е обявен за продажба, това най-вероятно. Значи, като гледате стълбчетата, където са най-нагъсто, там е най-хубавия сайт. Обикновено това е принцип. Където е по-нарядко, архива е решил, че не е толкова valuable и реално архива не знае кое е хубаво и кое е лошо, но той гледа колко често се опреснява. И когато се опреснява често, ги прави на гъсто и там реално има хубав сайт. И другото, когато е едно стълбче в годината, е примерно паркирана страница 404 и такива глупости. Така, копирания текстов материал от началната страница на първото му копие, директно го проверяваме, е 916 думи, това е най-отгоре. Виждали са. И тук може лесно да се провери с плагиаризъм чекър дали е уникално. Да. Защото някой, ако вече го е опоскал, реално не е толкова хубаво, макар че вероятно като се върне вашия сайт на стария адрес с линковете към него и всичко, вероятно вие ще бъде признани за оригинала, а другия ще го избабана. Аз,
Аз много харесвам 2016 година, архива работи добре, копира сайтовете доста по-пълни. Съответно, аз много си харесвам 2016 година. По принцип или само за това сайт? По принцип. По принцип, аз започвам от 2016, нали, съответно отварям началните години и примерно 2016, за да направя някакво сравнение. И си казваме, харесали сме тук 2016 копието на сайта, искаме да го свалим. Архива... Варис. Добре. Така. Я да видим само с кой профил съм. Правилно. Добре. Ето го архиварикс. Ще изляза, за да видите общо как изглежда. Архиварикс. Това му е началната страница. Директно формата, формата за възстановяване на сайта. Аз искам да си вляза обаче в акаунта. Ще си оцеля ли от първият път? Не. Добре, сайн лог. Имаше сайн логин, май. Влязвам. Така. Съответно, пускаме заявката за възстановяване. Не пускаме това, пускаме домейна. Ето, първото поле е домейна. От тук имате възможност директно да гледате календара в архива. Съвсем наскоро го сложих това фичър. To timestamp. Това, което искам да сложа, е годината, към която се целя. Това е много важно. А долното from е ако искам да огранича точно конкретно копия от конкретни месеци и съответно всичко останало да бъде изхвърлено. Това, което доста често се прави в този случай, понеже искаме целия сайт, не искаме конкретно копия, просто го оставяме празно, което му казва. Вземи ми основата на този сайт от 2016-та, 5-ти месец и всички страници, които намериш там, им вземи копията, независимо кога те са били направени. Защото може копията да бъде на конкретна страница, може да има само на копия от 2012 година. То да се присъства към линк структурата на сайта 2016, но копията да бъде 2012. Така че това се оставя празно. Ето това са отдолу нещата са поставени, едва ли не, фичерите за възстановяване са поставени по дефолт. Нещата, които по-скоро добрият руснак предварително е казал, това е, че едва ли не е задължителното, остави си го така. Ето това е Extract Structured Content е за възстановяването за WordPress. Това е тази отметка, де факто ще ни даде възможността това съдържание да бъде разбито и съставено в файл, който след това да бъде импортиран в инсталиране от нас WordPress. И това е начинът за възстановяване, има си информация как се прави, защо се прави и така нататък. Ние сега в момента няма да го отбелязваме, примерно има да направите сайта на HTTPS, между другото без да е бил на HTTPS преди това, ако му сложите, примерно може Let's Encrypt да му се сложи, което ама е безплатно. Ама не, то все панел сам си слага, значи по-добре може би да се цъка това. Въпросът е, че URL адресите да бъдат предварително вътрешните връзки и линковете всичко да бъде направено. С тази човка става това, нали? Да, точно така. Съответно има Minify.js, Minify.css, CSS, Remove Ads и така нататък, тъй като сайта може да е имал някакви реклами преди това, искате да ги махнете. Така и буквално... Няма ли опция направо да сменя AdSense ID устройство? Има вариант, в който да... Но после на маса Replace All. Да, с Replace All. Така, натискаме бутона Restore и чакаме. Restore another site. My account влизам, unconfirmed, чакаме в момента да го свали. А то сега няма ли да ни вземе пари? Ами, то ще ни вземе пари, но аз за това съм го изтеглил в снощи през другия профил, на който е тук няма, не искам да осветля всичките сайтове, които ще лъснат е тук, нали? Сега, в крайна сметка, Black Hat Conference. И... А колко пари ще ни вземе? Сега ще излезе. Мисля, че са $2.95. А, добре. Трудно ще ми се откъсне от сърцето, но да речем, че вече е късно, защото съм ги дал. Това е едно от нещата, които направихме с нощи. Де факто през другия профил, пусна го, за да не го чакаме. Ти не ги дадохме тия пари?
За... Не! Той стана от първия път. Така че... И съответно, мисля, че не е нужно да показвам, понеже ще се забавим, тъй като нашия си панел е много бавен при добавянето на домен. Домена е добавен към хостинга, направена му е папка, логнал съм се. Насочени са DNS-те. Насочени са DNS-те, нали? Add-on домен към хостинга, направена му е папката, DNS-та са насочени към домейна, той се чака само файл от съдържание. Така, Black Hat Conference. Ето така изглеждат... Ние после ще се върнем да ви покажа как изглежда заявката, която ще кажете да, искам да я платя, искам да ми я изтеглиш, но докато я чакаме, мога да пусна файловете да се качват. С security цел, файловете идват зипнати в архив с супер рандом цифри, символи и така нататък, много дълго име. Съответно, в момента, в който разархивирате този архив, айде ще го разархивирам е така директно в екстрактито. Ето колко бързо стана. Вътре е папката с файловете на този сайт. Буквално имате една папка .content, рядко има някоя друга папка допълнителна. И е много важно, че тя е с някакво рандом име и по този начин няма никакви фингърпринти, не може никой да нацели реално къде са файлове, да, е добре да знаят къде са файлове, да. И за да няма фингърпринти, да. Абсолютно. HT Access файла, който управлява редирект и URL адресите, индекса съответно ясно, взимаме ги. Файлзила, пускаме ги и чакаме 660 файла за някъде. Ето по-малко от един WordPress, който е 1000 и нещо. 1000? Мисля, че се разгъва много повече в последствие. Не знам, 1000 беше преди 7 години, когато последно съм правил сайт. Колко хиляди? Към 3000. Еми, да. Добре, че WordPress-та са ни стари, защото ни шляхме изрит всички хостинги до сега за едно. Overwrite. Така, връщаме се на заявката, тук трябва да се е появила. Да, ето е рестор заявката, вече е влязла в статус Unconfirmed. Искаме да влезем в нея. Пише със зелена отметка и какво ще бъде възстановено. Няма да има iframe, няма да има... Нали, това са отметките. Ето така изглежда заявката. Горе се пише 657 файла. До 200 са безплатни. И от 200 до 1200 са така разпределени, че общо да натоваря с $5. Съответно имаме 2,29 долара. Дали сме ги. Късно е вече да съжаляваш. Съответно, нали, то ми казва, нямаш баланс, трябва да си попълниш баланса, в другия ни профил имаш. Имаме възможност за плащане, PayPal, WebMoney, Yandex Money, Bitcoin. Visa Kiwi Wallet вече го няма. Така. PayPal е окей, всеки има PayPal. На хората, на които най-много ще им е интересна тая лекция, съм сигурен, че имат WebMoney и Yandex Money, по така и много мистични причини. Съответно, най-вероятно, защото са преработи с тях. И надолу виждаме скриншот копия на сайта. И ето е въпросното пайче. 93,5% от сайта е текст HTML, което е хубаво, защото на нас не трябва точно това. Може да изчислим колко страници има така, от 693%, нали така? Да, сега даже ще ги покажем. Сайта, вече файловете са качили. Въпросният файл, който е на архивар XCMS, аз съм къщи от CMS.php, но казахме, че можем да го направим на bygain.php, съответно. А някой може ли да се опита да сесне CMS.php, мисъл наклона на CMS.php на домейна и да види, че там има архиварици да се бори за фингърпринти някакви или... Да, може. Така че то за това файла... Да се преименува. За това файла, той не идва като CMS.php, той идва като архиварикс, CMS нещо си и така нататък. Аз го кръщавам CMS.php, защото ми е по... Вземаме по-малко място в Notepad++, за причината, преди която имаме точка T файловете там. А ти там слагаш логините или? Понеже там го едитвах преди и съответно за ми беше вътре да мога да ги сравнявам, защото аз го сравнявах за фингърпринт с някакви неща и така. Ама то как, то като го кръстиш някак, то си работи така ли? Няма значение, ето сега в момента, значи много тогава ще го кръстим by Gaino.
bygane.php, само да видим. Yeah. Така. Копираме го. Съдържанието трябва да е вече онлайн. Ето сега си отваряме въпросния сайт. До мен е бил паркиран и до сега изглеждал така. Да, това е последното копие от архива, съответно през 2020. И, имаш шамблока, нещо, като трябва да се пълват реклами. Да. Имам. Сайтът е онлайн. Току-що качих файловете, виждате, сайтът е онлайн. На копието, което сме свалили, копираме всичко, проверяваме колко... Word count 1884. Тематично съдържание, перфектно отгледано от колеги, да са живи и здрави. Ако дори плачат, някой да го е опоскал, така, линковете сега сочат пак към него, който той си е имал, така че той ще е вероятно с по-голям page rank от опосканото. Така че оригиналът ще върне към нас, защото сме по-powerful, а опосканият ще го баннат като дупликейт. Отварям някакви рандом вътрешни страници, които имат word count 897. Съответно, влязахме в сайта, сега ще трябва да заредя bygane.php, така се казва нашия. Нали, съответно, логина. А, то това е логина, реално, и използва само парола. Точно така. Това, което за мен беше истинска изненада с нощи, е, че избрания домейн има 648 страници с уникално съдържание. За Лондон, за Pest Control, за всякакви неща. Който се е занимавал с въпросната ниша, нали, съвсем спокойно, като мен, може да... Имаше за защита от катерици. Да си пусне чинето и така да поблее малко, защото това реално в съдържание са мега много пари. Хващаме рандом страница. Ето как изглежда вашия CMS. Искаме, ето къде да пишем за Bygane и неговите линкове. Сейфъм. Това много ще ми е трудно да го намеря. После направо ще го сложа на началната. Сейфъм. Влизаме на началната. Сейфъм. Перфектен е CMS за малки сайтчета, които със сигурност ще видите колко голям е ранкинг факторът по отношение на скорост на зареждане и така нататък. Сега проверяваме това, което сме направили. Ето го. Точно толкова лесен е CMS. Това е най-простото нещо, което някога съм виждал за управление на съдържание по този начин. Съответно, ето сега в момента можем да отидем на Search for Code, Replace with, искам Bygane да реплейснем. Search без name. Regular Expression, including text files, така нататък, Search and Replace. Хоп. Готово. Отдолу ни изважда като списък всички страници, на които е намерил въпросно съдържание. Това, с което го е сменило. Confirm all replaces. Confirm, съответно. Така. Рефрешваме без него. Така фащаме фок телефона, там имена, такса, да, и всички тези неща, така ги махаме, на които и страници да са. Аз държа да ви покажа и другото нещо, което може да бъде интересно и впечатляващо, за което ще пуснем Sales Screaming Frog-а. Не ще им да вдетнем. Искам да го пусна да видя какво му е състоянието на сайта. Искам да го пуснем, минавам на Configuration, Spider, махам Image, CSS, JavaScript и така нататък, и така нататък. Стартирам, кролва. Намира, че са 648 страници, всичко на всичко. Общо взето. Така. URL адресите на всички намерени страници, инлинковете като бройка, контент статус кодове 200, имаше само няколко редиректа на линкове, няма 404,
indexable, съответно е хубаво да се проверяват тези неща. И забележете title, meta description, meta keyword, h1, h2, страници. Тоест имаме h1 и h2 на почти всяка страница, което на тези, които работят в мащаби, може допълнително да говоря, че не само са 648 страници за pest control в Лондон, по 1000 думи всяка, ами те са и оптимизирани. И реално това нещо може да бъде вдигнато, може да бъде пуснато само за да се индексира, да събере допълнително, може да оптимизирате него, може да го редиректните, може в даден момент да го напомпите него и тогава да го редиректните към себе си, но ще е загуба за този целият контент. Вариантите за употреба на въпросното съдържание са много. Трябва да се провери, естествено, че трябва да се провери през един плагиатус, за да се види дали и колко е уникално въпросното съдържание. Дори да не е, но дори да не е, че сме на същия си стар адрес. Абсолютно. Най-много се наложи да сложите някакво тежки линка да му дигне ранга. Точно. И авторитетът ще се върне към нас. Значи, за някакви въпроси по този процес, ако имате, може да напишете от seo.domains. Може да се купат домейни за целия свят, които да стават за възстановяване. От linkove.bg може да питате директно за линкове. Ние имаме вече някакви възстановени, но за сега са само в UK. И plepper.com е тула на Дамян и Станислав за Local SEO. Могат много интересно да се преплитат нещата. Сложихме го и така за цвят, даже махнахме някои. Да сложим за цвят, че нали не само за блекия цел може да си говорим. Може да си говорим и за най-white, на white можем да си говорим. Това не е толкова блек с възстановяването на сайта. Аз говоря за браун, мисля да взема кредит. Не, даже в смисъл... Сега в момента не сме сложили нито един линк. И имаме zero SEO риск на сайта. Той не нарушава правилата на Google, даже официалните им Google правила. Така че в момента, в който почнем да правим линкове, вече почваме малко да ги нарушаваме, но всичко това става много прикрито. Защото този сайт е толкова близо до истински сайт, колкото може да бъде. Общо взето това е хай-енда на цялото PBN бъдеще. PBN индустрията е може би за десетки, може би стотици милиони долари. А това е хай-енд бъдеще. PBN 2.0. Това е PBN 2.0. Това е просто на фона на усилията, които се влагат в изграждането и поддържането на PBN мрежи, това е пърен хак. Колко време ти отне да възстановиш целия сайт? С цялото чудене с нощи ли? Да. При това, че съм си избрал домейна предварително, специално за да почна кален, че това точно този домейн искам да взема, предположение съм си го избрал предварително, цялото възстановяване не повече от 30 минути. За 600 страници уникално съдържание. Да, това, че бяха 648 страници, да. Ме беше изнада, защото... Половин милион думи уникално съдържание. Защото за 30 минути, които му отделих, аз не си играх толкова да влизам, да гледам вътрешните страници, вътрешната структура. Има ли сайти? Има. Има ли читав дизайн? Има. Има ли го дизайн на вътрешните страници? Има. Достатъчно конкурентна интересна ниша ли е? Да. Има ли текст над 1000 думи, което да бъде оценено от хората, които го гонят? Да, има. Нали, сега в последствие, като го вдигнахме и аз клъцнах, нали, с 648 страници с по 1000 думи на съдържание и без снимки, почти. Да. А цената на домейна пазарната, тази на която сме го продавали, установиме $350, като само защото pest control нишата е много рядка, а той си има хубави линкове, има да, 22. Така че реално, примерно, домейн, който може да бъде възстановен по такъв начин в някаква нормална ниша, някаква по-обща, би бил струвал примерно $100 и пак може да има толкова добри качества за възстановяване, а то разбира се това, че е pest control, само нали, много му качва стойността. Да. Тоест реално за 20 минути му превърнахме стойността от $350 на няколко хиляди долара. Да, общо взето. Реално този, мога да ви кажа конкретно, че имам в момента цена от човек, който се занимава с писането на SEO текстове за Domestic Services в Англия.
който за мащабите на, на проекта, за който го искам, да ми напише стартово 60 статии за, на, по темата Carpet, Carpet Cleaning, Upholstery и още нещо беше, не помня. Въпросните 60 статии, тъй като те са голям обем и са 30 статии за Carpet Cleaning и 30 статии за Upholstery и още други, а в сайта, който са, опитваме да, да съборим, т.е. той е на клиента, сайт, който е на 12 годишна възраст, той там си ги има 500-те стари страници, просто иска да смени ново съдържание, той си купува само съдържание, стърси съдържание. Цената, която получих е 50 цента, 50 долара на, на статия за 1000 думи. Тук са 648. Това са 32 400 долара по пазарната оценка за написването на тези статии, които де-факто клиента е готов да, да поръчва и е заделил и 2500, в неговия случай паунда, които ще се обърнат към, към долари, и ги е заделил и е готов да, да, да купува, и за него времето е фактор, така че той ще търси хора, които да, да могат да ги напишат това нещо. Сега те не са наши. Защото реално някой друг още ти държи правата върху тях, само че шанса той никога да не се оплаче е 90-95%. Това е, да, сега в крайна сметка може да предполагате, че за Domestic Services съм по-скоро файла на, на, на Калин за, от 30 000 домейна и че няма такова, такова изненадващо нещо, както в нощи се впечатлявам с 5 контрола, който аз такъв сайт не съм виждал. От всичките вътре в целия списък, но, но това е ресурс. Текстът е голям ресурс. Текстът е голям ресурс и... И носи ползи вече. Да. Тоест, реално началната инвестиция за такъв текст би била примерно 30 000 долара. И след това този текст реално е много добра инвестиция за 30 000 долара, защото той носи ползи вечно. Тоест, примерно реалното велю, което може да се изкара от такъв сайт, дългосрочно вече е 6 цифрена сума. Според оценка, Domestic Services в Англия имат обща, нали, общия пазар на Domestic Services в Англия достига 100 милиона паунда на, на година. И, много повече трябва. Ми, не си спомням, честно казвам, това, това може да е само за Carpet Cleaning. По-скоро се чуя дали беше за Англия или беше само за Лондон. И за Лондон е малко, не е 100%, но повече милиарди някакви са общо всички. Това е информация, която не знам дали е манипулирана, може и да трябва да я изровя откъде, но 100 милиона паунда е... Може би само клининг. Може би само клининг. А, не, със сигурност е за клининг, но въпрос дали е само за карпет клининг, вече е друг въпрос. Добре. Да. И нека благодарим на Калин и на Дамян.